И сега при мен в студиото е господин Николай Панков. Той е представител на политическа партия Величие в днешното издание на парламента. Величие отново така кандидати за присъствие в 51-я парламент. Вие сте представител на 24-ти многомандатен избирателен район тук в София и 103 преференция. Да. Хубаво е да се знае хубаво това. И това. Аз искам да започна с нещо, не да ми да говорим в началото за това какво ще правите в парламента. Днес имаше един доста интересен дебат в една от телевизиите и в който дебат вашият лидер му бе зададен един много странен въпрос, който вече е изведен като едва ли не водещ от дебата. Как го коментирате вие? Този въпрос първо е некоректен, когато става дума за публични дебати за бъдещето на нацията и отговорността на политиците в нея. Да кажем винаги... въпроса. Да. Господин Василев го попита, били ли сте шофьор на проститутки? По-скоро на компаньонки. Еми, така беше, да. Но вече е извадено в друг стил и тема. Вижте, честността на един истински мъж е да не отрича развитие в неговата житейска кариера, в младежките години, когато той е бил едно момче, което можело да се развие по всеки един различен начин или по традиционния начин. Шофьор на компаньонки, след това шофьор на мутри и така нататък. Но това, което каза и Велин по-късно в групите на Величие, а и не само, а и това, което беше много важно да се спомене извън този ефир, защото той беше в една среда на недобронамереност към политиката. И търсеше се жълтото, скандала. Самите водещи също провокираха към това и не направиха бележка, защото това не е част от цивилизования дебат. Mm-hmm. Цивилизования дебат изискваше наистина да се говори за политики, за същностни неща, нещо, което ние не чухме. Ма защо един дебат трябва да се превръща в една махленска разправия? И в едно личностно клепане. И много хубаво, достойно и почтенно беше, че Ивелин Михайлов замълча и не влезе в словесна риторика. Защото аз мисля, че за Руди Гела има много повече неща да се кажат, включително и това, че той участва в сглобката, участва в държавната корупция и не я разобличи. Сега с какъв морал, с какъв меч ще сече уши, както мисля, че във вашето студио каза, че като вземе властта. Ма той е на ръба на границата. Понеже го няма да не го обсъждаме. Да, не, аз говоря за... Става дума за една публична дискусия. Тази публична дискусия трябва да се води на ниво, но на ниво, което изключва личните нападки, личните обиди и сега, личните квалификации. Аз искам да ви кажа нещо друго. Господин Михайлов днес беше в телевизията за запис в едно друго предаване и аз го попитах също и той ми отговори по същия начин и каза, че не е взимал никакви пари за това, че един-два курса са го помолили да направи с някакви девойки. Именно. Това го каза той, и да. И това, което аз продължавам, е, че той е развил в себе си чувството на патриотизъм, чувството на предприемаческото усещане. Изградил се е сам, защото идва от бедно семейство, което не е могло да му даде Харвард. Затова ли каза, израснал съм на улицата, но не се омърсих? Точно. И това мисля, че е достойно. Не знам дали знаете самата история на Буров каква е. Той знам, също... той е живял в моя роден град и много са ми разказвали. Именно, да. Значи сте запознат. За мен той е съвременния Буров, само че с малко повече дипломи и с същия хъс за спасението на държавата, каквото имал този гениален човек, когато сме унищожили, разбира се. Добре, за това ще говорим, когато мине кампанията. Аз искам, господин Панков, сега да ви помоля да коментирате всичко това, което се случва и онова, което искате да кажете на зрителите. Най-напред обаче, първият въпрос е как върви кампанията? Кампанията върви изключително добре, изключително динамично. Нашите кандидати за народни представители и сами Ивелин обикалят страната, срещите са с пълни салони, нещо, което аз не съм виждал от зората на демокрацията. Така беше в началото на 90-те години, когато хората бяха зажаднели да чуят алтернатива, да чуят истината и някой да им вдъхне надежда.
Онова, което е много сериозно, е, че в тези срещи, очи в очи, се подписва и обществения договор на нашите народни представители и те желаят най-накрая в българския парламент да има една истинска опозиция. Не градивна, не снишена, не както се оказа в поредица от парламенти, 6 на броя, пък те са и много такива, опозиция ли са БСП, които държат, сред тях са крупните зърнали, ВЕИ, милионерите и така нататък. Миче, опозиция ли е Костадинов, който подкрепя абсолютно всички неща в съглашение с БСП и ГЕРБ? Опозиция ли е ДПС, която участва в управлението на държавата от 35 години? Опозиция ли е ПП и ДБ, които в края на краищата не можаха да се разберат с ГЕРБ за кеша в края на държавната корупция? Вие сте специалист, юрист и специалист по исляма. Ще ви поканя специално да поговорим за това явление. Много ви благодаря. Назряват и там събития, особено с пакта за миграция, който Европейската комисия прие и ще реализира. Вие виждате, че във връзка с този пакт назряват и бунтове в София, в различни квартали, по повод изграждането на миграционни центрове. Това е една дълга тема, но това, което... Не за предизборен разговор, да. И за предизборен разговор, но преди всичко... Детайлите са много важни. Детайлите няма да важни. Имаме време да ги развиеме. Да. За този кратък отрязък, който ни е предвиден. Е, така са решили Централната избирателна комисия, законодателя. Законодателно е всички трябва да имаме равни права. Да. А онова също, което е много важно, защото реално погледнато... Всички казват, ама вие какво ще сключите, какъв е вашия обществен договор с хората? Първо, парламента се превърна в една цитадела на хора, които предварително са сговорили как ще употребят държавата и легитимират този свой сговор, а по-късно и кражбата, с присъствие в Народното събрание и с някаква законодателна инициатива. Първото и най-важно условие, което ние подписваме с нашите избиратели е, че ние ще осветлим кражбата, ще осветлим държавната корупция и ще осветлим модела на нейното възпроизвеждане, защото тя се възпроизвежда през законите. Сега това, което наблюдаваме с случая Портних. Случая Портних е точно доказателство за това, че уж в България всичко е законно, да. Но спрямо европейската, защото там е разходван европейски ресурс, европейски средства, според прокуратурата на Ковеши вече се чете обвинителния акт. Това са тинтери-минтери, дето ги говори Портних, че това било пиар кампания. Напротив... Той вчера или миналия ден имаше брифинг. Брифинг, на който каза, говори глупости и отново лъжи неговите там адвокати. Там става въпрос за това пристанище, което, доколкото знам, не го е имало изобщо. Не е имало рибарско селище, то е изградено, а целият замисъл на онези кукловодите, които използвайки държавата чрез държавната корупция, в случая европейското финансиране, са искали да си направят луксозно пристанище за яхтите, които да обслужват голф-клуба. И ето виждате, че в България, както се казва, за кокошка няма прошка, за милионче няма законодателство. Сега, искам да ви кажа, че на тези избори всеки глас може би ще бъде решаващ. Какво правите вие, за да имате така присъствие и то прилично в следващия парламент? Първото, което е наистина дебатът е очи в очи. Второто, което е в нашата, така да се каже, предизборна агитация, ние издаваме вестник Красива България и Красив роден град. Красив Добрич, красива Варна, красива Стара Загора и така нататък. Тоест имаме вестник за всеки град с неговите проблеми. Тези неща са именно от дебата с хората. Вестника, нали знаете, че той може би отмина своята история, но много е важно, когато човек, на който си му говорил, ама, вижте, го вземе ще в ви ръка. Кажа, електронното съобщение минава и заминава, но вестника винаги може да остане именно, някъде да се върнете и да го прочетете. Тази да. Носталгия е и също така нашето обещание, защото във всеки разработен такъв вестник, между другото, това е труда на много хора. И когато този вестник, може би някъде около 700 000 са тиражите, само за София са над 120. И знаете ли какво наблюдавах? Не. Че тъй като всеки ден сме на
един пункт пред НДК в началото. За 3 дни сме раздали над 40 000 вестника. За един ден? За 3. А, за 3. За 3. В събота започна. Много? Изключително. Това и нас ни изненада. А хората не го взимат и да го хвърлят съседното кошче, за да ги напълнат. Напротив, отнасят си ги. И аз мисля, че ако сме стигнали на този етап до 40 000, а може би до края на кампанията ще стигнем поне до 200, ние ще можем да дадем лъч надежда на тези хора, защото те ще видят няколко много важни неща. Първо, ще видят, че ние няма да се съгласим с статуквото и няма да се съгласим, както говорят всички партии, които не са опозиционни, а те в момента са всички, да се сговорят да направят правителство. Било то под наслова на надпартиен, подпартиен, безпартиен и къвто и да било министър-председател. Логиката на цялото това сговаряне не е да обслужим народния интерес, а логиката на това сговаряне е да продължи грабенето на държавата. И това е най-големия проблем. Аз искам да ви така попитам нещо във връзка с вестниците и тази голяма бройка, която вие сте раздали. Това обаче гаранция ли е, че вие прескачате 4% бариера, тъй като социологическите изследвания ви доближават някой от тях до тази бариера, но все още според тях не сте преминали. Знаете ли кое е гаранция? Гаранция е, че когато един човек дойде при нас скептичен, си тръгва с озарено лице и казва, аз ще убеда моите роднини да ви последват. Но това е, както се казва, кредит на доверие. Ние този кредит на доверие частично го спечелихме с нашите 6 представители в настоящия парламент, който си отиде, нали? Но те все още са действащи народни представители, защото те не измениха на обещанието си да бъдат опозиция. Ивелин Михайлов в предния парламент каза, че е гарант на народа и на неговите народни представители. Той малко там се провали с оглед на това, че част от народните представители не издържаха на проверката на времето. Тоест, много бързо стана не издържаха. Обаче. Да, още в самото начало, защото те са дошли с друга цел. Сега Ивелин Михайлов се врича да бъде председател на парламентарната група с една основна идея. Да може тази парламентарна група да реализира своите наистина глобални намерения да осветли всичко онова, което се случва в българския парламент. Ние ще бъдем народа в българския парламент по две причини. Едната е, че Ивелин Михайлов избра личности. Той не избра маса. Не избра хора, които са безлични в битието си. Той избра ярки личности, които са реализирали себе си. И не случайно той ги подреди в листите до себе си, заедно с управата на партията. Аз искам, господин Панков, да ви попитам. Разбрах, че вие правите много срещи и в чужбина. Как минават те? Какво е отношението? Те пък там минават изключително добре. Даже в Лондон недоброжелатели се опитаха една огромна зала от 1000 души в университета да я саботират. Включиха толкова алармата. Хора имаше на срещата? Да. Да. Всички те излязаха, докато се провери дали има бомба, дали има какво е, що е. После влязаха и срещите продължават от 1 до 4 часа. Вие разбирате, че едно такова желание на хората да чуят, да видят и да поемат от надеждата, която внасяме в тях. Но ние не им обещаваме светло бъдеще, което е най-важно. Ние не им казваме отутре, влизаме в парламента и всичко ще стане мети роси. Да. И ще цъфти държавата. Напротив, първото, което е, ние трябва да, както и направихме и сега, но когато имаме парламентарна група, ще имаме лостовете и механизмите на българския парламент, да проверим лобистското законодателство, което умъртвява предприемачите. Вие говорите за проверка на законопроекти до сега, които са били приемани. Защото българския парламент се е превърнал в една вакханалия на законодателни инициативи. Всеки народен представител внася по едно-две изречения и поправя най-различни закони. Всички закони са като една кърпена циганска черга. Защо? Защото в тях се прокарват лобистки цели и интереси.
Когато това нещо се направи, следващата стъпка е ние да изкараме на преден план възползвалите се от държавната корупция и законодателство фирми. Защото това е най-големия проблем. Ние тръгваме отзад напред. Ето, например, фирмата, която е строила Ушким законно в пристанището, тя се облагодетелствала. Но знаете ли, че тази, която е спечелила обществената поръчка, е наредила още 3-4 фирми под изпълнители. Другия момент, който и последния изпълнява криво-ляво да. Нещата. Така е във всяка сфера на нашия живот. Едно от важните неща е, че се оказа, че това е и в сферата на културата, а за мен се оказа, че тъй като правя едно разследване много дълбоко, за едни 2 милиарда и 800 милиона от Европа взаимопомощ за нашето образование и развитие, да. Се оказва, че държавната корупция краде и оттам. Както се видя, краде и от културата. Ами вие видяхте, да, от театрите, какво се случва, да не ги коментираме. Винаги, това е, винаги да. Сфери недофинансирани, винаги сфери, които се нуждаят, винаги сфери стълбове на българщината. Успяхте ли след всичко това, посегна. Което се случи, да имате увереността, че ще направите екип в следващия парламент? Не само. Той се формира още сега. Да. Вие нямате представа колко народните представители са задружни, как си помагат, как взаимно използват експертизата си, защото не може всеки един от нас да е пенкелер по всички въпроси. Имаме 2 минути и половина. Искам да кажете няколко думи за ролята и мястото на величие. Значи, ролята в бъдещия парламент, наистина ние я слагаме на пиедестала и като ключа за нашето включване в политиката е наистина да бъдем реална опозиция на държавната корупция. Това нещо ще даде възможност и глътка въздух и между другото, наистина, първо трябва да минеме през реална опозиция, за да може хората да ни повярват. И след това, нашия план за 20 години да го превърнем в програма, управленска програма и спечелвайки народното доверие, защото когато ти виждаш, че се бориш срещу едно статукво, срещу една мафия и срещу една държавна корупция, хората няма как да ни повярват. Следващата стъпка обаче е ние да спечелим тяхното доверие, за да могат те да ни делегират своето бъдеще. То минава през управлението. И когато ние на този етап сме си извървяли нашия път, т.е. ние сме осветили, ние сме феникса, който излиза от пепелта, но първо за да се въздигне, трябва да освети тамата на корупцията. Обаче няма да забравите това, което обещавате, надявам се. Изключително ми е приятно да кажа, че едни такива обещания, които са свързани с много проблеми, защото всеки един от нас, между другото, в близките дни ще чуете, че нашия лидер и кандидат за народен представител, водач на листата в Пазарджик, вече е заплашен с физическа ликвидация заради неговите разкрития. Това отива към всеки един от нас. Ние се вграждаме в голямата идея България да бъде наистина сериозно, щастливо и красиво място за живот. Много благодаря. Имате 30 секунди да се обърнете към зрителите. Скъпи сънародници, онова, което ви казват, че губим като пари и като възможности, не е вярно, защото те искат да ги вземат за себе си. Това, което ние ви казваме, е, че фениксът, жар птицата, величие с номер 4, ще ви доведе до истината и до разкритието на тези, които заслужават да бъдат в затвора, но няма как да вляза там, докато не вземем властта. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.